Колко често чувате това? Нямам време. Колко често използвате този израз и вие? Продуктивността не е само прилагане на дисциплина. Ще споделя с вас тайната в следващите си видеа. През последните години съм прочел много книги за продуктивност и управление на времето. Има над 10 неща, които използвам ежедневно, но днес ще говорим за конкретните 10, които смятам, че са най-важни, за да имате ефективно ежедневие и да запазите своята креативност. Ние притежаваме цялото си време, да или не, ежедневно подчертаване, списък с задачи, блокиране на времето, закон за Паркинсън, защитено време, делегиране, автоматизирано планиране, избор на удовлетвореност. Ние притежаваме цялото си време. Първо, ние изцяло притежаваме нашето време и когато осъзнах това за пръв път, живота ми се промени значително, защото използвах израза, че нямам време. Твърде често. Осъзнах, че моето време е изцяло под мой контрол и всички имаме едно и също време в денонощието на тази планета. В момента записвам това видео, защото го искам. Събуждам се рано сутрин и излизам на разходка, защото искам да тренирам всеки ден и да водя здравословен начин на живот. Не бих могъл да кажа, че днес нямам време да чета книга или да разгледам важни материали за личностното си развитие. Аз съм човек, който може сам да прецени кога, колко и за какво отделя от своето време в ежедневието. Може да ви се струва елементарно, но това е доста трудна задача. Дали ще избера да прочета книга или да разгледам двучасов материал е изцяло мое решение. Когато става въпрос за управление на времето, трябва да осъзнаем, че ние винаги контролираме своето време. Може би има хора, които казват на вас какво да правите, като например вашите родители или вашия шеф на работното място, но вие контролирате вашето време и можете да изберете да правите каквото искате с него. Ако нямате време да направите нещо, това значи, че не сте го сложили във вашия списък за приоритети. Не се преструвайте, че не правите дарено нещо, защото нямате време. Вторият принцип е много важен. Да или не. Когато сме млади и нямаме много възможности в живота, се казваме на много неща да, въпреки че не искаме и се съгласяваме с приоритетите на другите, превръщайки ги в наши. Например, когато някой ви попита за нещо, което трябва да кажете да или не, честият отговор позволява да не губите време, чудейки се кое да изберете. Трябва да записвате в календара си нещата, които със сигурност ще направите. В противен случай ще загубите времето си за неща, които не са важни за вас самите. Третият принцип – ежедневно подчертаване. Ежедневното подчертаване се използва, за да имате само едно нещо, което трябва да направите изцяло днес. Правя това всеки ден и съм много щастлив в края на деня. Много по-трудно е да правиш много неща едновременно. Поради тази причина трябва да имате едно нещо, което още от сутринта сте си обещали, че ще направите днес. Което трябва да направите задължително и то е най-удовлетворяващото нещо за деня. Списък с задачи. Често в ежедневието си използваме списък с задачи. Най-важното правило на продуктивността е да имаме идея какво точно трябва да направим през деня. Задачите ви помагат да останете съсредоточени и да не забравяйте важна част от тях. Използвам приложението Google Keep, което ми е любимо и лесно управлявам дейностите си, но за някои основни уроци използвам и хартия. Няма значение какво ползвате, дали това, че записвате вашите задачки електронно или на хартия, важното е да ги изпълнявате всеки ден. 5. Блокиране на времето. Управлението на времето е концепция за блокиране на времето. Концепцията е, че всеки път, когато трябва да направим нещо, ние поставяме блок в календара си. Обикновено правя това за най-критичните задачи. Ако използвате много време да подреждате списъка с задачи и календарът ви ще има по-малко време за изпълнение на задачите. Затова е необходимо да ги правим правилно, за да не попълваме ненужна информация, която после няма да следваме. Така че основното е да поставяме ежедневните си задачки и да премахваме тези, които не са чак толкова важни. Ако правите това нещо всеки ден и следвате вашият списък с задачи през следващата една година, ще свършите много повече работа, отколкото можете да си представите. Закон за Паркинсън. Когато не си поставяме крайен срок за изпълнение, много често процесът става по-дълъг във времето. Много е важно да си кажем кога трябва да изпълним определена задача, например ще заснема това видео и ще го обработя в рамките на 2 дни. След като завърша с това видео, до края на седмицата трябва да се заема и да обработя следващото. По този начин ясно дефинирам целите си и техния срок за изпълнение. 7. Защитено време.
Избирам сутрините като време за себе си, когато се събудя, първите 2 часа са изцяло за мен и са свободни от други ангажименти. Използвам защитеното време, за да се съсредоточа върху себе си и продуктивността си. Сутрините пия кафе, разхождам се, закусвам и уча нови неща. Следя статистиките си и поставям целите за деня. Препоръчвам ви да поставите защитено време, което ще бъде единствено и само за вас през деня. Осмият принцип е делегиране. Често когато говоря за делегиране на процесите, хората казват, че нямат достатъчно пари за това. Може би наистина нямате пари, но представете си колко ще ви коства това време и каква е цената на вашето време. Например, когато стартирах бизнеса, се определих, че времето ми струва 20 лева на час и всичко, което правя и не ми харесва, делегирам на някой за същата тази сума. Това означава, че когато знам, че нещо ще ми отнеме много повече време или не ми доставя удоволствие, давам на някой друг да го направи, докато изпълнявам своите задачи. По този начин продуктивността ми се увеличава в посока на по-важните неща. 9. Автоматизирано планиране. През годините на работата ми с клиенти научих, че най-много време ми отнемат телефонните разговори. Затова започнах да планирам срещите си с обаждания в своя календар с точно и определено време, което да спазвам. По този начин се концентрирам върху отделеното време и го правя доста по-продуктивно и за двете страни. 10-тият принцип – избор на удовлетвореност. Ако започнете да записвате своите бележки за продуктивност, ще разберете, че много често правите нещо, но не можете да направите повече, отколкото можете. Ще бъдете много по-удовлетворени, ако сте доволни от всяка малка стъпка. Радвайте се на стъпките. Всяка малка стъпка, която вие можете да извървите, трябва да ви прави щастливи. В края на деня, вие избирате дали ще бъдете доволни от резултатите или не. Аз избирам да бъда доволен. И всеки един ден да се чувствам удовлетворен от своята продуктивност. Тайната на продуктивността и на щастието не се крие в това да правиш повече неща, а в това да правиш нещата, които ти харесват. Чувствате ли се продуктивни? Споделете отдолу в коментарите. Благодаря за вниманието и успешен ден! Dip, dip, dip.